жената спи 2 часа е все пак. Много повече за съня и за това, къде може да ви свари той, не мога да ви кажа аз, но може да ви каже един много голям учен, Фейнлабър, който се казва Спирус и дойде от Гърция, но сега малко по-тихичко, че дамата спи. Във филма «Генезис» героят на Леонардо Ди Каприо е умел престъпник, който с помощта на модерна технология краде тайните на хората, докато те спят. И отива още по-далеч. Вместо да извлича идеи, той се опитва да ги създаде в чужда глава, по време на сън. Спирос Кицинелис не харесва този филм, защото той внася още заблуждения към една тема, която и без това е обект на много суеверие. Какво става с нас, докато сънуваме? Там е работата, че никой не знае със сигурност. Сънищата и природата на съня все още са обект на изследване. И когато не познават нещо, хората често се обръщат към метафизиката, към поверията и легендите. Не подхождат научно към въпроса. А аз реших точно това да направя. Казах си, да, истина е, не знаем със сигурност какво става докато спим. Но има учени, които са изследвали този процес и са стигнали до определени изводи. И реших да представя всички теории, които учените са изградили през последните 100 години и да оставя публиката да си направи изводите. Аз не съм професионален изследовател на сънищата, защото се занимавам с физико-химия. Но ако заспите по време на презентацията ми, няма проблем, защото ще е свързано с темата. 1/3 от живота си ние спим. Първо ще говоря за анатомията на съня. Не се страхувайте, това са единствените химически формули, които ще ви покажа. Има едно химическо съединение, което има само една задача – да ни приспи. Това е аденозина. С настъпването на нощта нивата на аденозин се покачват, той се свързва с нервните клетки и ги заключва и тогава ние се отпускаме. Кофеинът обаче не се намира в организма. Има го в природата и ние го приемаме. Като изпием чаша кафе, то стига до стомаха, влиза в кръвта и оттам в мозъка. Кофеина си мисли, ама аз какво правя тук? Той е като нелегален емигрант, който си търси работа. И отива и открадва работата на аденозина. Може да го направи, защото тази част от молекулата на аденозина, която се свързва с нервните клетки, прилича много на тази тук, в кофеина. И като един престъпник, кофеина подправя подписа на аденозина и се свързва с нервните клетки. Но ние не си почиваме. Тогава се появяват други вещества – невротрансмитери. Те отиват до мозъка и казват – нещо не е вред. Ако мозъкът се обърка, той реагира като при опасност. Или бягай, или се бий. Най-силното оръжие на нашето тяло, което ни подготвя да избягаме от лъва или да се бием с него, е адреналина. Той разширява зениците, за да виждаме добре опасността. Сърцето бие по-бързо, за да прати кръв навсякъде. Мускулите се напрягат. И така адреналинът ни държи будни. Сънят ни се дели на 4 или 5 фази в зависимост от честотата на мозъчните вълни. Тези фази са добре изследвани и описани от учените, особено така нареченият REM сън, който се характеризира с бързо движение на очите зад затворените клепачи и висока честота на мозъчните вълни. Смята се, че тогава най-често сънуваме. При сън мозъкът произвежда специална аминокиселина – глицин, която парализира тялото. Какво е обяснението? Нека си представим, че вие сте ми жена и аз сънувам, че играя футбол. Това означава, че цяла нощ ще ви ритам. Тялото се парализира, за да не действа според преживяването на сън. Сънищата са една от темите, по които обичам да говоря, но те не са основното ми научно занимание. Аз се занимавам с изследване на светлинни и радиационни източници. Но всичко е наука. Няма значение каква тема избираш, важното е да накараш публиката да мисли логично, да се откаже от предразсъдъците си. За да мислиш логично, не ти трябва научна степен. Психолозите и невролозите търсят отговори за функциите на съня и за процесите в нашето тяло по време на сън.
Теорията на Алфред Адлер гласи, че на сън ние се опитваме да решим проблемите си, защото съня е безопасна територия и там можем да мислим както искаме. Не сме подложени на натиск. Статистически анализ показва, че най-честите сънища са за тревога, болка, страх от изоставяне. Повечето чувства, които се проявяват в сънищата, са негативни. Тоест, да сънуваш не е чак толкова приятно. Но не, хубаво е, защото един на всеки 10 сънища е еротичен. 2 до 4 не се кръщи в градинките, защото тя нуна. Хайде малко по-възпитанко.